гледам бързо. Ми не знам, аз си я научих, защото първото, което е, не трябва да сменяш между фонетика и обикновената, която не знам точно как се водеше. Трябва да се стараеш с една да пишеш, защото аз преди ги редувах и нищо не направих. Обаче свикнах с фонетика и с фонетика писам. Пишам. Така, let's go! За всички, които не знаят, трябва да пазим автобуса да стигне до определената точка, като не трябва да губи скорост, понеже има бомба, която се задейства в него. А тия другите се опитват да ни спрат. Така. Добре, успях да задържа двама. Трима. Супер, успях да ги задържа маничко. Оу, това обаче изглежда много, много далеч. Пратих името за скайп. Дени, просто добре. Така. Мале, нещо много бавно се движи. По принцип тия бучета са бързички. Или поне бързо набират. Якото е, че са трудни за бутане, понеже... Валков, знаеш как да го спреш? Така, добре, спряхте го този пич. Ей, то се телепортва! Добре, мисля, че ще успеем да го предпазим. Проблемът е, че монстър е от други отбора, монстър е... основната заплаха, фак! Гледам да им действам, но... Леле, всички дойдоха, всички дойдоха! Обърнаха се! Фара, колко мили е, бе? Мале, струва ми се, че е много далеч. И вместо аз, него той мен по-скоро бутна. Така, и не успях да го засека. Ей, топичка, къде го изпрати, браво. Колко още ще цъкам? Ами, в момента няма... Не, газ! Газ? Така, добре. Мале, притесних се, че ще гръмне. Защо бягаш? Брат, защо? Защо смени посоката? Чакай. Завивай. Чакай, ще се опитам да ти помогна. Аре, заклещи се, сериозно ли? В момента е 9.43. Ей, добре, давай. Еми не, фейл. Отивай да играеш с Готика Никича, мен, така, казах ти. Що бе? Какво що? Аз накрая се заблях. Отпред му беше. Да, знам, че бях отпред. Нищо да е. С каква програма снимаш и с каква оборота ще се обяснявам. И... Луда, кое да кажа? Обработвам... влоговете ги обработвам с Adobe Premiere. Тия гейминга само с Camtasia. Как си? Добре, я познай как си казвам. Аз започвам с буквата Д. Денис? Аре, спри да си игра CS. Абе, стига с твой CS. Оу, добре. Е, до 23.00 няма как мен. Добре. Сега време ние да ги шибаме. Мале, ама защо толкова да речи спамо, бе? Мислях, че по-близо. Пичове, сега няма да мога да гледам чата известно време. Трябва да се фокусирам. Ох, то пич откъде? Абе, аз подминах пътя, бе! Леле, защо съм толкова заблян, бе? Ужас. Добре, бомбата е активирана, крадеца пропусна. Тия фелнаха малко с дефендването. Еф едно шадъл. Монстър за малко. Изи. Бум. 3, 2, айде! You destroyed! Аз го унищожих, какво да ви кажа? Кой кара? Не знам кой кара, обаче... Фъри, супер! Така. Кога гордо ще е готов сървъра? Ами, момчето ме чака да платя за хост, понеже аз платих за хост, но платих за такъв хост, който да бъде тестов, за да настроим самия сървър. Сега трябва да платя за друг хост, на който вече ще си е самия сървър. И трябва да свържем SMS системата с сървъра, VOD системата и сървър е готов. Той ще бъде Faction, ще има тексти като петове и някакви други неща. За натам мога да добавя и други простоти, но за по-натам, защото в момента за началото ще израсна някаква сума пари за този сървър и по-натам може да добавим още неща, но трябва да увелича и рампа мета, с което ще се дигнат и цените и да.
Добре, аз мятам направо да тръгна към тях. Един вече го спрях, така. Крадеца се удари сам? Не, няма да бъде премиум спокой. Е, брат, поне да го беше уцелил. То пич не ме видят, съм зад него, супер. Добре, крадеца и монстъра, мале, те са... Как можаха да се панат в един отбор? Нали трябва да има тим балансинг? Оу. Ей, поднесе. Абе, много ми интересно това къде се намира. Я само да видим. Ние посмъртно не мога да стигнем до там. Посмъртно не мога да го откараме до там. Айде, гръмна. Бум. Оф. Знаете ли какво? Имам си епизодче. Аз тия неща си ги ползвам за сладко. Гледайте само колко много съм изял. Си ги ям. Не, сервера ще бъде за абсолютно всички. Абсолютно всеки два ще мога да играе. За началото мисля, че ще събира само 100 човека и мисля, че няма да успяват всички да влизат. В момента колко хора ме гледат? Я да видим. Че нещо ми се скри каунта. Аз 650. Еми при 650 гледащи... не ми се вярва да влизат под 100 човека. И то като е безплатен наркоман. Тихо е. Време за четвърти рунд. Днес ще има ли раздаване? Смятам да го запазя за утре. И скоро ще направя раздаване само за събовете, понеже вчера 10 човека събнаха се пак. Рекорд. След тоя фейк рекорда на хазарта. Топич. Ей, опита се да ме копира и да тръгне срещу нас крадеца. Е, той монстъра така. Монстър е. Разкари се от тука. Абе, искам да ви попитам. Искате ли да завърна поредицата на Евротрак симулатора с вулана? Това се обърна. Ай, мази фела. Раунд винър. Да. Ами, мога да го направя на стрим. Ще бъде по-лесно на стрим, понеже преди време на 8 часовия стрим закупих една програма, с която мога да си свържа телефон и да го ползвам като камера. Реално мога да отида навсякъде, където имам интернет и да си носи телефона. На мен реално ми трябва само за бюрото и по този начин мога да си сложа, например, с това. Кажете го. Статива за телефона, който ми е. Мога да го сложа някъде, така че да хваща влана и да се вижда. Добър вечер, мерси за големия чирмен. Не мога да прочита. О, аз карам. Уу. 3 мили само. Добре. Мале. А защо аз карам? Каква е логиката? При това, че не карам. Може би се редуваме. Леле. Това ще бъде забавно. Аз да карам такова голямо нещо. Чайте, пичове, чайте да не се блъсна сам някъде, защото аз съм толкова кадърен шофьор, колкото всички останали. Не, брат, пази се! Какво правиш, бе, брат? Какво правиш? Той е нашия, какво направи, защо ме... Еба си, летарда! Защо ме блъсна, ме, брат? Аз завивам!